За трета лента за движение по второкласния път Асеновград Смолян се говори отдавна, но реално проектиране още не е извършено. Има за 13,8 км предпроектно проучване, което е добре. Има ОВОС на тази част направена, но на цялото трасе няма. Все пак се очаква следващия бюджет на държавата да бъде включена сума от 400 000 лева за проектиране. Надяваме се до година да започне проектирането на въпросната трета лента, там където е възможно, и по-нататък да се търсят различни програми и механизми, за да се финансира и тя. Заедно с това е договорено финансирането на четвъртия етап от главната пътна комуникация на Смолян. От тунела до Топливо. От гръцка страна беха предложили финансирането да бъде за МАКА за Кърджали. Но успяхме с колегите областни управители да се разберем, предвид това, че сумата е малка и недостатъчна за изпълнението на обходния път на Кърджали. Парите да бъдат инвестирани в Смолянска област. Финансирането ще от следващия програмен период на трансграничната програма България-Гърция. До края на март ще се подпише споразумението с Гърция, така е срока предвиден към момента, и се надявам, че ще започнат процедури от АПИ за избиране на изпълнител и съответно работа. Предполагам, че за до година няма да се случи, но говорили сме с община Смолен да предвидят все пак средства за отчуждение на тези терени. Реално работа по трасето може би ще започне през 2023 година.